Затова сега е ред да ви покажем нашия пътеводител за алтернативни пазари. По-евтино и по-хубаво ли да се пазаруват стоки, различни от тези в големите вериги, къде ще ни излезе по-изгодно? Кои са пазарите, които са успели да запазят автентичния си облик години наред и как? Разходката ще започне от Франция, за да завърши в Раковски, но първо към Ница и Петя Желева. Добро утро от един от най-старите, красиви и цветни пазари във Франция. Появил се тук още през далечната 1819 година. Този пазар ще откриете и в туристическите гидове за Ница и Лазурният бряг. Пазарът Курсалея в Ница е част от списъка с изключителни пазари във Франция, а тези места са много ценени и с много висока репутация като цяло в страната. От вторник до неделя тук ще откриете огромно разнообразие от красиви цветя, пресни плодове и зеленчуци и още пресни морски дарове, риба, сирена и колбаси. Характерна особеност е, че предлаганите стоки и продукти тук са от малки местни производители или от малки ферми от региона. Пазарите са предпочитани най-вече заради качеството на предлаганата стока, а характерна особеност изобщо като начин на мислене във френската култура е силната ангажираност на французите за това да избират и рекламират стоки, произведени във Франция, с цел да стимулират местната икономика, въпреки че тези продукти често можем да открием на много по-висока цена. Но лейбълът, произведен във Франция, дава гаранция за високо качество. Дава ли гаранция за качество и произведено в България? Това ще разберем съвсем след малко от нашите репортери. Видяхме, че цените на килограм ягоди в Ница стигат от 3 евро чак до 20, но да видим как е у нас. Тълпи от хора штурмуват всяка неделя пазара в Секирово край Раковски. Тук можете да си купите от живи петли чак до мотика за градината. Галопиращата инфлация кара българите да търсят алтернативни места, на които могат да пазаруват на по-ниски цени. От пазара в Раковски сега Илиян Велков. Добро утро! Добро утро, намирам се в квартал Секирово в Раковски. Всяка неделя пазарът е окупиран от стотици хора, които искат да намерят стока на добра цена. Тук от сутринта търговците подреждат сергиите, може да намерите плодове, зеленчуци, месо, дори и живи животни. А пък мястото е известно не само в района на Пловдив, но и в съседните области. За разлика от Франция, тук ягодите са по 3,50, това видях тази сутрин. Портокалите са по 1,50, а яйцата се намират за 30 стотинки. Домаките са на цени от между 4 и 5 лева за килограм, сланината 7-8 лева, а живите петли се предлагат по 10 лева за брой. Килограм луканка пък е 20 лева. До нас е един от търговците Тошо Кръстев. Разкажете ни какво кара хората да пазаруват тук? Хората не карат да пазаруват, че това всичко е домашна стока, произведена, няма вносно, всичко е натурално и всичко е произведено за продажба. Няма измама, няма нищо такова друго. Кажете ни, отразява ли се по някакъв начин инфлацията в последните месеци? Инфлацията отразява, че хората взеха да стискат джобовите и ни харчат пари, горивото се увеличи доста. Как се отрази на бизнеса ви увеличението? Именно бизнеса ограничаваме се, започваме да намаляме всичко производството. И... А увеличихте ли цените? Опитваме се да увеличим, обаче купувачите се ограничават. Почват да купуват по-малко. И не можем да увеличим и нищо. Какво бихте казал на хората, които предпочитат да пазаруват в големите магазини, а не на пазари като този? Ими да дойдат при нас, защото ние всички работим за големите магазини в момента. Всичко пазарува от там и ние си оставаме тъй. Вие какво предлагате? Краставици, домати? Аз предлагам и краставици, домати, кокошките са снели малко яйчица. Домати и краставици, това е първата реколта, която сме произвели. Чесън и това е за първо време. По-натам ще произвеждаме повече. И всичко, както виждате, е от района на Пловдив. До нас е още един търговец. Разкажете ни какво се търси на пазара? Добър ден. Всичко ефтино се търси на пазара. Пазара на Раковски е голям битак от времето, от Тодор Живковото време. Идвам и тук от 89-та година. Пазара е прекрасен, голям, както виждате, всичко се предлага и ефтино, между другото. Затова може би най-големия пазар в България. Казахте ми, че след като ви посетят колеги, започват тук проверки. Кирил, какви са опасенията? Да, ще направим добро за пазара тук, ще помагаме на хората. Ама ти казвам, като идоха доктори, проверки,
Давай тук. И започват, както се казва, да преценяват хората, когато продават луканката на открито. Но, освен неща и стока, която може да си купите за вкъщи и да приготвите, тук се предлага и скара на дървени въглища. Търговците споделят, че най-търсените са двойните кебабчета, както и свинските уши, а цените са народни. Илиян Велков, благодаря ти. Много вкусно и доста интересно изглежда на пазара в Раковски. Още една спирка ще направим по пътя на алтернативните пазари. Едно от най-големите открити тържища в страната. Ще ви покажем сега това в Кобра. То всяка неделя събира стотици търговци и клиенти от цяла Североизточна България. Какви стоки се предлагат там и кое привлича купувачите? Наталия Йорданова е в Кобра, за да ни разкаже. Здравей! Здравей! Оживлението започва тепърва на поляните на няколко декара край Кобрат. Хората започват да разполагат стоките си, а стоките са, Марина, от животни до дрехи, обувки, земеделски сечива, техника, дори автомобили и части, автомобилни части. Тук до мен обаче има едни търговци, които предлагат много интересно земеделски сечива и ножове. Как е, има ли клиенти? Това нещо търси ли? Много са клиентите, прави не може да оттарим от клиенти. Това е някаква шега, е, нали? Да, разбира се, че шега. А вие произвеждате нещо много интересно. Да. Майстор сте на тези ножове. Да. Търсят ли се? Много. Няма да ви ги слагам, клипам и пачките. Кажете ми, има ли много търговия? Върви ли сега тук при вас? Много слабо. Страх ги от мутиките да ни купаят. Иначе пазарлък става? Да, пазарлък става. Споразумение правим. От 20 на 10, от 5 на 5. Е, това е добре. Хората успяват да си намерят това, което търсят. Продължаваме през пазара към цветята и разсадите. Добро утро. Имате ли много клиенти? Как е при вас? Търговията върви ли? Добро утро, да. Търговията върви. Имат ли хората пари? Купуват ли си? Какво си купуват? Ами, купуват си, ама няма толкова пари. Все пак, криза е в момента. Има ли така отстъпка в цената? Ами да, все пак трябва да става търговия. Да има лъжвирище. Благодаря ви. Продължаваме разходката. Не искам да ви покажа едно много интересно място, където се намират много животни. И тук се събират страшно много хора. И към вие, които търгувате с тези пилета, патици, кокошки, има ли много хора при вас? Пазаруват ли, търси ли? Пазаруват, да, пазаруват, ама последно време хората не купуват от скъпотията. Много скъпа смесия, станаха 1,50 кг. Всеки ден ядат сумата му смески. Днес, като може да ги продадем, другата седмица стават по-скъпи, като дойм да ги продадем. А иначе животните, от кои най-много се търсят? Пилета, патета, юрдечки, какво? Малки пилета, малки юрдечки. Гъските малки ги продаваме, големи няма. Държавата много. Така? И искам да ви да завършим накрая с това, че ни разрешава да се продава пилета и да кошто. Той трябва да се реши този въпрос. Ами ето, виждаме, че се продават и пилета и завършваме с района, където се продават автомобили и части за автомобили. Искам само да ви кажа, че тук атмосферата е много приятна, защото вече се усеща и аромата на скарите, които са разположени тук. Все пак хората ще трябва да се хранят, да обядват, прекарват целия си ден на това място. Наталия Йорданова, благодаря ти. Интересно би им било да разбера дали на този пазар има и нотариус, който би могъл да легализира сделката с този автомобил, или това са само предварителни договорки. Разбира се, всичко това в кръга на шегата. А какви са плюсовете и минусите на пазара на открито? Крие ли рискове покупката на домашна продукция? И какви са съветите на експертите за икономии във времена на криза? Ще говорим с Богомил Николов от Активни потребители. Здравейте. Здравейте. Вие от такива пазари бихте ли пазарували? Не само биха, и го правя редовно. За съжаление, в големите градове точно такива еднодневни или мобилни пазари отсъстват, голяма рядкост. Имаме обикновено по един общински пазар в град. В София са малко повече, но те са постоянни. Там търговците имат дългосрочни договори, нали, едни и същи са. Докато в Западна Европа има такива пазари, които са приходящи. И по този начин, да кажем, в даден квартал може да има пазар само един ден в седмицата или даже половин ден в седмицата, при което идват търговци от
най-различни места. Това дава повече възможност за избор на хората, които живеят в конкретния квартал. И все пак крили докато това при някакъв... нас по-скоро се налага да пътуваме. Сега, примерно, пазара в Раковски е много по-голям от самото населено място. Тоест идват хора от различни градове, за да си пазаруват там. Има ли обаче крили рискове подобен тип пазар? Ето, видяхме някои стоки, които знаем, че по правило май нямат право да се продават така на открито. Яйцата, да, видяхме го. Също така и трупно месо. Все още, макар и много рядко, но се срещат такива практики. И хората не знам защо поемат този риск. Какво не трябва да купуваме от такъв пазар според вас и защо? Значи месо, ако не е в хладилник, хладилна витрина, опаковано, не трябва да се купува. Нали? По тези места може да видите буквално сложен един чаршаф на земята и върху него, да кажем, някакво законно животно, което е изключително рисково от хигиена гледна точка. Яйцата по същия начин, вече сме топъл сезон. Айде да кажем, зимата може би не е толкова рисково, но когато температурата тръгне вече над 18 градуса, да се предлага такива продукти на открито, става опасно. Вчера показахме и пазари в страни извън Европейския съюз. Ето, например, Сърбия, Турция, Северна Македония. Оттам криели рискове покупката на храни, които са, може би, малко по-вкусни заради липсата на тези строги европейски изисквания. Но криели това някакви рискове, че те няма да отговарят на стандартите, с които пък тук сме свикнали? Сега, принципно, Европа има най-строгите стандарти. Може би единствено с Австралия може да се... Австралия, Канада и САЩ са така на приблизително едно ниво по строгост. Нормално е, да кажем, в Турция тези изисквания да не са, може би, толкова строги. Сега, разбира се, че това не означава, че не трябва да пазаруваме от други държави, но все пак трябва да имаме едно на ум. Сега, има базови неща, някои от които казахме, нали, месо на открито носи рискове, някои домашни консервирани храни може да са окей, може и да са да съдържат някакви такива хигиенни проблеми, нали. Човек трябва да има едно на ум. Нали, не е казано, че трябва да пазаруваме само от тези големите търговски обекти с всичките им хладилници и правила. Но при пазарите е хубаво да имаме едно на ум все пак. Когато говорим за пазарите и за плодовете и зеленчуците, където да кажем, нямаме притеснение, че може да са развалени, освен ако не видим, че са такива, разбира се. Как си обяснявате разликата? Ето, с колегите си говорихме, ягоди от България 8 лева, ягоди от Гърция 4 лева. Означава ли това, че едните са по-хубави от другите или причината трябва да се търси другаде? Ами вижте, трудно ще намерите пазар в света, където да не ви дадат да опитат. Може би в България това е така нещо позабравено или поне рядко се случва. Естествено, че ако искам да си отговоря на този въпрос, просто ще поискам по една ягодка от продавача и ще опитам. И ще си направя преценката, нали? В крайна сметка цената не е единствения фактор, който ни формира нашето решение за покупка. Или качеството е не по-малко важно за нас. Задавам ви този въпрос, защото често говорим тук в това студио, че заради кризата с енергоносителите и още с всички други суровини, много поскъпна местната продукция тук. И виждаме, че като че ли стоки от Гърция и Турция, грубо казано, подбиват нашия пазар. Означава ли обаче това, че което е внесено отвън, е по-лошо от нашата продукция или просто е по-конкурентно, защото се произвежда на по-ниски цени? Сега не може да сложим всичко под общ похлупак. Вероятно има някои такива храни, които не са по-хубави, други, които са на добро ниво. Не може да кажем за всички еднакво. Нали? Но ясно е със сигурност, че цената е водещия фактор и хората с ограничени възможности винаги ще купят нещо, което е с 50 стотинки по-евтино или с едно левче по-евтино. Така че, за да могат тези производства да са конкурентни, субсидирането им трябва да бъде адекватно и гъвкаво на ситуацията, в която се намираме. В противен случай
нали, е ясно, че те няма да могат да се конкурират. Появиха ли се много нелоялни търговски практики покрай кризата и начини, по които търговците се опитват да компенсират всички повишени ресурси за производство на продукцията? Бум не може да кажем. Тенденцията си е от години. Нали, има най-различни практики, много от тях сме разкривали чрез тестове и така нататък. Но това, което към момента може би най-така се откроява, е намалените грамажи. В желанието си производителите да запазят, да не показват такова увеличение на цената, те залагат на по-малки опаковки, на по-малък грамаж. Така, например, в София, мога да ви кажа от първо лице, като обикалям по пазарите, ми прави впечатление, че все по-рядко може да видите цена на килограм обявена на зеленчуците. Масово се мина към 500 грама. Това е за да не ви стряска, като минавате. Да изглежда по-евтинко. То всъщност не е по-евтинко, но явно има някаква психология в този подход. Самите ние по-скоро спираме погледа си на по-ниската цифра. Прави ли впечатление обаче, когато обикаляте по магазините тази спекула, за която също дълго време говорихме тук? Има ли я все още и в кои продукти виждате нереално високи цени предвид обстоятелствата на производството? Вижте, за спекула ще говорим при един несвободен пазар. Към момента, нали, пазара е свободен. Това означава, че търговците са свободни да предлагат различни цени. И даже и в репортажа чух тезата, и то от търговци, казаха, не можем много да дигаме цените, защото спират да купуват. Точно в това е магията на пазара. Че ако, да кажем, един търговец опита да влезе в категорията спекулант, моментално търсенето се пренасочва към конкурента. Когато обаче имаме съгласуване между практиките на тези хора, тогава вече, нали, влизаме в забранени практики. Т.е. ако имаме двама търговци и те се наговорят да продават на едни и същи цени, това е забранено от закона много отдавна и е ясно, че органите за защита на конкуренцията, нали, трябва да го преследват, нарича се картел. Обаче е много важно пък и ние, като потребители, когато имаме подозрения за такива съгласувани практики, да подаваме сигнали, да подаваме информация, защото в противен случай никъде няма административен орган по света, който да може да следи всичко. Да бъдем активни, казвате, да бъдем активни в начина, по който управляваме домакинството си. Дадохте много интересни съвети за това как да пестим отток от електроуредите, които са си в нашето домакинство предвид високите цени. Дайте някои от най-полезните и лесно изпълними съвети. Ми да почнем от прозореца, защото това ми е любимо. Значи, масово хората харесват това ножично отваряне на буквата В и така държат отворено по цял ден. Това е най-лошото от гледна точка на енергийната ефективност. Защото така не се проветрява достатъчно, но пък се губи много енергия. Обратно, широко отваряне на прозореца за една минута или две, да кажем, осигурява пълно проветряване. Ако го правим това нещо три пъти на ден, нали, ние ще загубим много по-малко енергия. След това един трик с хладилника, който също много обичам. Ако хладилника е плътно прилепен до стената, това пречи на циркулацията на въздуха и компресора започва да върти повече, за да осигури някакъв топлообмен. Ако преместим хладилника 1-2 см по-напред, това намалява разхода му на електрическа енергия. Или, айде още един трети пример, тези кани за топла вода, които са много разпространени. Масово хората пълнят догоре и след това затоплят, да кажем, целия обем 1 литър, след което си правят чаша чай. Добрата практика е чашата да ни служи за мерило, сипваме толкова колкото ни трябва, стопляме, това става много по-бързо, с много по-малко електроенергия и така се пести. Има много други, които, нали, ние дори освен статии и видеа сме изработили, човек много лесно. Кажете накратко само и за абсорбатора и за печката, защото сигурно съм, че хората се питат как и оттам могат да пестят на финала на нашия разговор. При печката най-масовата практика е да ползваме най-големия котлон за едно малко джезве, да кажем. Нали? Или пък да изключваме котлона след като вече сме дигнали уреда. Значи винаги можем една минутка по-рано, за да използваме остатъчната топлина. Това е много стар трик, който много хора
пренебрегват. Има как да намалим сметката си за ток, стига да поискаме и да слушаме. Но това трябва да се превърне в навик, значи, да не го мислим всеки път, а то да става автоматично. Надявам се, сме били полезни на нашите зрители. Благодаря ви, че бяхте гост на нашето предаване днес. Богомил Николов от Активни потребители. Още